Здравейте, добре дошли във втори урок за Joomla. Този урок ще изтеглим, ще инсталираме, ще създадем бази данни. В предишния урок споменах за FTP. В този ще поговорим по-обстойно. Нека да започваме да изтеглим Joomla. Опа. Пишем така. Ще отворим официалния сайт. От тук можем да пробваме. Get Start Now. Попълваме си тези полета, пишем си този код и Joomla е инсталирана демо версия. Другия вариант да я свалим, натискам Download и тук дава опции какво да свалим и няма какво да надграждаме. Затова направо от първия линк и се появява нов прозорец. С няколко функции, възможности. Ще изберем първата, направо да я да я отворим. Натискаме този бутон. Избираме някъде, където искаме да я инсталираме. За всеки случай създаваме папка, защото архива може и да не ни създаде автоматично и да си спестим проблемите. Създаваме папка. Самото процеса завърши. Нека да видим файловете. Ето, всичко е сложено. Затваряме излишните прозорци. Ще го сложа в локалния си хост. Ето, прехвърля се. И ето е папката. И нека да видим.
кой се е получил. Ето е папката, като я отворим, започва самата инсталация. Но нека първо да създадем база данни. Това е изключително лесно. phpMyAdmin. Влизаме си база данни и създаваме нова база данни GDB. Нека да е така, да я кръстим и я създаваме. И това е напълно достатъчно да се върнем на самата инсталация. Изберем си език. Давам Next. И тук избираме, тук е за базата данни, потребителско име, род. В някои хостове се дават имена на за MySQL. Пишем си паролата и името на базата данни. Database. Давам Next. И в момента той се свързва с база данни. Тук дава за FTP настройки. И тук задължително трябва да напишем някакво заглавие. MySQL Joomla. Тук се пишем имейла. Примерно smarty.colomba@gmail.com. Тук пишем си паролата. Повтаряме се. И натискаме този бутон Install Simple Data. И казва, че е успешно инсталирано. Давам Next. И инсталацията почти е приключила. Но и тук има една малка уловка. Първо трябва да махнем инсталационния файл. Там Remove. В момента възникне някаква грешка. Но трябва малки ръчни настройки. Трябва да копираме този код. Копи и отивам в локалния хост.
Отворим този файл. И ги сложим. И записваме, като махваме тази част от името и го записваме. Избираме отрязване и го слагаме в главната папка поставени. Правилно може да преименуваме, да променим името. Правилно с малки букви. По този начин тази папка няма да бъде разпозната от Jim в системата. Отиваме си пак на хоста и пробваме. Ето, имаме си инсталиран Jim, инсталиран Joomla. С всичките възможности. Това е за този урок. Щях да забравя. Ако искаме да качваме на някакъв хост, ние имаме две възможности. Да използваме вградения FTP програма, FTP система, или да използваме FTP програма. FTP програмата е по-добре, защото се качва цели папки, а пък при системата трябва файл по файл се създава директория, да се качва съдържанието на тази папка. Голяма играчка пада и затова съветвам най-добре с FTP програма. Нека да ви покажа моите FTP. Ето, тук се създава, пише се сервера или хоста, потребителското име, в което влизаме в сервера, паролът и по някакъв порт. И свързване. От тук можем да се създаваме връзки. Примерно ще одобрим тази промяна и с десен бутон избираме тази опция или пък връзка към определен записан хост. Като кажа записан, това означава тези файли, които видяхте, тези полета, които са попълнени, това представлява връзката с хоста. И в момента FTP системата ми се опитва да се свържи с самия хост. Това е за този урок. Благодаря за вашето внимание и чао!